сега снимка. Добре ли си, мен? Добре ли си? Жив и здрав, нищо чудо. Уоу! Какво стана? Няма масло. Нищо, не. Отраскано е, не. Не е пък. Ей, тапата много... Оле, виж тапата. Тапата? Колко е предпазила, май. Обрава е всичко. Браво. Ей, да има, чух това. Чух номера да се стържи. И не му върна спирачката. Цял ден искаш да остържиш номера, мана. Виж, изчисти го. Направо полира. Не му върна спирачката. Адреналина има ли? Втори дубъл да има. Чай да им противе. Сузуки! Ще ви здрав, чай ли нещо чупен? Всичко е наред, бе. Ето ще се усети. Не, удари ли си коляното? Има снимали, бе, деба, мамо, деба, густа. Добре, не, нищо да имам. Свих се на топче горе-долу. Kaj не да запали? Май го заснех, бе, човек. Така ли? Да.